Да, това му тръпа. Пробва съм. Леко. Бор някой да види горе, ако може. И аз. Много горе. Аре, злато. Не, Пепо, ява тук надолу. Брат ти ли е тук? Бягайте, бягайте. Ела да ги убием, не? Имаш ли Да, ултимат? кой да отиде? Не, бягай, бягай. Добре. Бягай, нищо не мога да направим. Да, само къде че умра, да. Нищо. Нали пак го наточих лекичко? Аре, бе, злато, давай бой. Игнайте ли му в кнаве? Много са долу. Би, бе. Бият ни. Те сега преземат ти такова такова. Ей. Те ги презеха и сега ни гледай как ни Оле, падат. би го. Пепо, бягай. Оле, уби го това, ба. Стига. Това е много гадно, това ме фана и не мога да бягам. Тая игра наистина може да губим. Зависи да сега. Не, моя ще. Виж, по 3-4 кръв ни падат. Това. Да. Ама още не сме паднали. Почти колкото тях. 30 кръв на сега ще се обърне леко резултат. Чуки, остави го, ако искаш. Иди вземи туретката бързо. Оле го. Кача се нагоре, тъкмо всички са долу. Аз се кача нагоре. Долу някой. Да дойде. Аз се дам. Сега ще направя тимата. Ти... Дойде тримата с кръв си купили. Кой да удара, бе? Или то верно ще удара всички? От тук ще излезнем, ела. Той отива нагоре. Аре, бе, ще го приципа, бе. Някой Тук рики. купи да. Там сме тръгнали, ако го виж. Ай, вече взехме 3. Аз си идва при мен. Браво. Аре. И аз отивам нагоре. Бигама. Това да направим. Бой, бе. Бой, чао, чао. Дай бой. Не бягай. Давай как на сцената това да магийка. Ама и кеф страшно много. Що го вземе? На мен ми трябваше повече. Чакай, аз ще взема. Учи с хюбе. И после учи надолу. Тук поне рекава е много бърз. Учи надолу. Точно там. Първо си направя тимата. Там още 7 секунди. 6. Да. Ой, ако го забих. Гледни нямаме шанс да бием. Някой гордо ти. Аре, ако брат ти. Да, точно така. Давай, бой. Да, само трябва да взема туретката. Превземат ти, де ти бийте милиони. Бихме ги, бе. Не се Ако знае. си запазим така трити, ще ги бием, 100%. Злато за теб, злато за теб. Да, видях. Аз съм горе. И аз тя нагоре. Тук аре, бе, отрепети го. Аз да вземе тази горе. Аз не. Давайте горе. Тук аре, да. Бихме ги. Няма как да превземат вече 4 турети. Да. Има.
Как е пак ни? Долу да фаним на. Добре, някой ще тук за щастие да си купа малко или с хил. Арти, опа. Шивана е там. Лесно. Скок Лесното там. шива. Защитавайте, защитавайте. Сега тази туречка се не падне, отивам да превзема обратно. Оле. Не ще вземат. Докарай я насам. Чакай, идва към мен, ела насам. Или Злато идва, или към теб. Раздразни я малко така, раздразни я, идва и към мен. Бягай. Бягай, чочи. Да, бати. Ай, ела сега. Бих ми. Няма чудо. Хайде, ма. Аз правя ултимат. Видя ли ще ме два пъти научи. ултимат? Бой, чоки. Бой. От туретката. Ротана, бе. Оле. Бихме Най-добри. ги. Ай, клип. Пак. Пак. Ай, клип ще свърши, бе. Чао.